разчистиха. Ми разчиствай снега. Муцо, снянка фърляш на детето. Муцо, мръдни са малко. Дай, Боби ще помогна и сега. На детето фърля. И ти ли си на тъно, бе? Мамо! Не мога. Дай. Крака ми. Аз ако дойда ще потъна. Любчо, помогни ми на детето Добре, на че не сте крака. минали от тук, ще по това знаете ли, че е шахта? А, шахта. Да, Боби се е набутал в шахта. Мале, че ще потъна целите тук. Да, ела сега да ме измъкна. Ти представяш ли си? Крака ми, мамо. Не така, бе, мамо. Бързо да извадиш децата, Дай. както са паднали. Това е шахта. Детето да щупи детето на детето. Чакай, не ме зараби. Кой къде е сега? Крака ми, тате, Там има шахта, Стефани. Пази се, пази се. Ела тук. Боби, изтупай се иди нататък. Внимавай Аз точно. съм добре. Внимавайте, че тук има шахта. Ела тук. Те къде е шахта? Айде. Махайте се. Айде, бе, Ливе, как не го пробвахме това? Не, ела сам. Той Боби се намърдал вътре, аз искам да къпаш казвата, дой тук. Боби беше до врата, бе. Виж до къде е, мамо, дойди Ливе, тук. трябваше да го пробваме. Тук са, махай. Махай се оттам, Георги. Тук са сина голяма да силка, оттам ние ще го прилетим. Георги. Затруфай го, да моя. Бяга оттам, бе. Айде, бе. Още опата за битък. Знаеш какви дупки имаме, майко? Махнете се.